Еми, свършихме си вече работата. Казвам ти честито. 6 кръга преди края. Монтана вече е в А-група. Направихме това, за което така сме се събрали, тренирахме, готвихме се, свършихме наистина работа по-рано от очакваното, но в крайна сметка това, че ние побеждаваме, противниците грешат, не е наш проблем. Така че точките, с които водим, вече така ни осигуряват промоция в елита. Остава да доиграем всички мачове до края със същото напрежение, да побеждаваме и да продължаваме с доброто представяне. Така се получава, че Монтана ще реши кой да го последва в А-група и може би един от изпадащите. Да, естествено, че един от двата отбора се оказа, че ще влезе, ще е другия наш последовател в А-група, но аз какво мога да кажа, освен че срещу двата отбора ние ще играем с напрежение, ще играем да спечелим тези матчове, а те да си решат спора помежду си. Преди тях обаче предстои матч с Ботев Гълъбово. Матч като така собствен терен, пореден матч. Очаквам да го изиграем с настроение, освободени от всякакви такива психически или психологически проблеми, или пък така да изглеждаме несериозно. Аз мисля, че момчета ще го изиграят този матч. Ще играем естествено за победа. Ще играем за хората, които ще дойдат да ни подкрепят и да поздравят отбора за завръщането в елита. Така че нищо по-различно няма да има за този матч. Готвим се сериозно. В никакъв случай не сме намалили оборотите или тренировките. Така да завършим един тежък цикъл от мачове, които така изиграхме в кратко време. Ще дадеш шанс на момчета, които по-редко влизат в игра? Всички да са играли. Ние сме толкова така футболисти на брой, че абсолютно всички момчета взимат участие и играят. Така че който да влезе от тях, не мисля, че ще се промени с нещо облика на отбора, или изискванията, или начина на игра. Така че промени по после може да има, но това са футболисти, които са доказали, че и са направили много за този отбор през тази година. Хубчев има здравословни проблеми. Да, той единствен ще отпадне от утрешния матч. Но това са неща от футбола. В този гъстен цикъл получават се тези неща. Надявам се скоро да бъде в строя. Здравко Лазаров с вирусно заболяване изигра 2 перфектни матча. Втори даже асистира за един от головете. Значи аз говоря за отбора, всеки един в този отбор. И затова го казах, че в утрешния матч няма значение кои момчета ще влезат да играят. Най-важното е, че всичките играят за отбора, играят за доброто представяне. Така че Здравко е един от всичките. Той също така допринася много за доброто представяне на отбора. Надявам се така да бъде и до края. Очакваш и много публика да дойде. Все пак Монтана вече в А-група. На последните мачове особено има отлив от зрители. Аз мисля, че този отбор заслужава така повече публика да го гледа, защото начина, по който отбора играе, по който се завръща в А-група, е достоен за уважение. Аз мисля, че дори тези хора, които идват, са така, не мога да се сърда на никой от тях, но мисля, че може така повече фенове да дойдат да наблюдават отбора до края на сезона, защото момчетата го заслужават с играта си. Ти си третият треньор, който вкарва Монтана в А-група след Фифи Перото и Иван Маринов Чушката. При тях обаче съдбата беше по-различна, след като отбора влезе в А-група, те не продължиха. Ти обаче, поне за сега със сигурност оставаш, освен ако нямаш оферта от друг отбор. Това е за статистиката. Аз не съм запознат с статистиката. Събрахме добър екип, събрахме добър отбор. Мисля, че абсолютно заслужено и без никакви такива съмнения ние си извоювахме правото да играем във висшия ешелон. Така че от тук нататък как и по какъв начин ще се продължи също е много важно, защото битките в А-група са вече съвсем друго ниво, въпреки че така, футбола
който се играе, е съвсем възможно така да бъде, да се адаптираме и да изглеждаме добре. Но ние трябва да сме готови за тези предизвикателства. Така че при всички положения ще продължим да работим с тези момчета. Естествено ще има и нови, но това са неща, които първо трябва да свърши така, всички мачове, да се порадваме на заслуженото влизане в това група, веднага да изтрезнеем след това и по най-бързия начин да се аклиматизираме към изискванията, които трябва да отговорим за добро представяне, а не да бъдем като асансьор между двете групи. И пожелавам ти това, което каза, да се порадвате на шампионската титла в Б група.